Добър ден, скъпи студенти, участници в университета Барвалипе. Добър ден, скъпи приятели. Аз съм академик Христо Кючуков. Редовен преподавател съм в университета в град Катовице в Полша. Там съм професор по ромска лингвистика, интеркултурно образование и проблеми, свързани с ромската общност. През последните 32-33 години аз се занимавах с историята, културата, традициите, езика на ромите на Балканите, не само в България, но и в света. Изследвал съм роми в Перу, в Чили, в Турция и в Русия. Днешната лекция ще бъде на тема «Историята на ромите в България». И когато говорим за историята на ромите в България, ние трябва да започнем с това каква е историята на ромите по целия свят. Откъде са дошли, защо са дошли и как са дошли. Всъщност, отговор на тези въпроси дава Доналд Кенрик в книгата си «Циганите от Индия до Средиземно море». Книгата е публикувана и на български, преведена е на български език. През 1998 година е публикувана в България. И той показва и разказва за миграцията на ромите от Индия през Персия и през арабските държави до Византийската империя. Всъщност, известно е, че в края на 9 век и началото на 10 век за султан на Персия е издигнат Газнави, Махмуд. Махмуд от град Газнави. И поради тази негова ранна възраст, той е бил само на 27 години, когато е станал султан на Персия, в същото време той е бил и много агресивен. Постоянно е завладявал нови земи, стигнал е до Индия, стигнал е включително и до Делхи. Махмуд Газнави е известен със своята жестокост. Той е бил за ислямизиране на индийското население, т.е. хората, които изповядват хиндуистка религия и други религии в Индия, будистка религия, например, той ги е насилствено ислямизирал, за да приемат мюсюлманството. Известно е, че в една нощ, за една нощ той е избил около 70 000 души. Една част от хората са избягали в южните части на Индия, във вътрешността на страната, но друга част са напуснали индийската територия. И тези хиндуисти и будисти, всъщност, преминавайки през Персия, стигат до Византийската империя и се установяват за период от около 150 години в Византия. И тук всъщност те приемат в своя речник много гръцки думи и приемат ортодоксалната християнска религия. След Византийската империя, всъщност на територията на Балканския полуостров се установяват османците и всички тези държави попадат под турското робство. Какъв е бил животът на ромите в Османската империя, знаеме от книгата на Елена Марушякова и Веселин Попов «Циганите в Османската империя». От тази книга научаваме, че ромите, които са били номади, срещу тях е имало много големи глоби и наказания за това, че водят номадски начин на живот. И султанът, за да ги накара да водят уседнал начин на живот, е измислил, че всички роми, които
така, се установят на едно място и започнат да обработват земя, да отглеждат животни, приемат османската религия, ислямската религия и си сменят имената, към тях глобите ще бъдат и таксите ще бъдат по-ниски. Една от част от ромите правят това и първите, които се установяват в Османската империя, приемат мюсюлманството като религия и си сменят имената, всъщност днешно време са известни като остамилети в България. Но друга част от ромите продължават да водят номадски начин на живот. Продължават да обикалят територията на Османската империя. Тя е стигала до, знаеме, известно е, до Румъния и до Унгария чак. И тези роми, които всъщност са преминавали през Румъния, те са заимствали и румънски думи. В техният диалект, в техните диалекти в днешно време има много румънски думи. Една такава група е била групата на джамбазите. Всъщност аз през последните 10 години започнах да проучвам тази група по-задълбочено. И благодарение на моето сътрудничество с професор Емине Дингеч от Турция, която има достъп до османските дефтери от 16 и 17 век, там е установено, там е записано, че една част от ромите, които са били джамбази, всъщност са били и християни и са били номади. Тоест, моите прадеди така са водили номадски начин на живот и са изповядвали християнска религия и допускам, че това е било до края на 18 и до началото на 19 век. Джамбази в днешно време има в почти всички балкански държави с различни, под различни наименования. На едно място те се наричат джамбази, на друго място се наричат горбети или корбати в Румъния. Но езикът, традициите са абсолютно едни и същи. Тоест те са изпълнявали едни и същи обичаи, обреди и са имали същите професии. След Османската империя, след руско-турската освободителна война, една част от ромите мюсюлмани остават в България, друга част остават в територията на днешна Турция. И тези роми, които остават в България, на територията на България, независимо дали са роми ярли или остамилети или джамбази, или ковачи, или калайджии, всъщност те започват активно да участват в изграждането на новата държава. И свидетелства за това имаме от книги, публикувани не само от български автори, но и от западни автори, като например в книгата на Дейвид Кроу, която се нарича «История на циганите от Източна Европа и Русия», има глава, която е за историята на ромите от България. И ние там от тази глава разбираме за живота на ромите след руско-турската освободителна война и какво всъщност и как те са живели. Ромите са били активни участници в Първата световна война, преди това в Балканската война, разбира се. Те са били участници и във Втората световна война. От моите дядо и баба, родители на баща ми, аз знам, че дядо ми Селим, прадядо ми Селим, всъщност е бил войник в Балканската и в Първата световна война. А дядо ми, бащата на баща ми, е бил участник в Втората световна война. От мой приятел, ромски активист, който вече не е сред живите, Георги Парушев, аз съм чувал, че той е имал дядо, прадядо, който е бил войник в българското опълчение и той е участвал в войните, в боевете при Шипка и Шейново от страна на българската армия. Когато работех в България, в университета в Велико Търново,
С мои студенти ние започнахме да изучаваме, да проучваме, да изследваме проблема около участието на ромите в войните. И това, което успяхме да намерим така, от тези документи, които съществуват там, в регистрите, една голяма част от ромите са били редовни войници, но е имало и роми, които са били офицери в българската армия. Такава книга, за която се нарича «Циганите по пътищата на войната», написаха Велчо Кръстев и Евгения Иванова от Стара Загора. Книгата е много добра, в смисъл изчерпателна, достатъчно богата информация има за участията на ромите във войните, и това за пореден път показва, че ромите са участвали активно в изграждането на България. По време на Втората световна война моят баба и моят дядо са били използвани като ятаци от доктора, в чиято къща те са работили. Баба ми е била слугиня, а дядо ми е гледал животните. Те са били използвани като ятаци да пренасят храна и дрехи на партизаните от Провадийския край, отивайки в гората и носейки храна и дрехи на определено място. Съответно, баба ми и дядо ми не се знаели, че това е яташка дейност, и след това никой нищо не ги е възнаградил или не ги е признал като ятаци. В същото време, така, знаеме, че България не е изпратила роми и евреи в концентрационните лагери, но доскоро така се твърдеше, като така, българските патриоти се биеха в гърдите с това, че са спасили българските евреи и роми от концентрационните лагери, но се оказва, че това е истина наполовина. Затова, защото в териториите, завоювани от България, като Македония и Гърция, там е имало също евреи, и от тези райони българският цар е разрешил, позволил ромите да бъдат депортирани в концентрационния лагер в Треблинка, в Полша, и там са избити около 11 400 евреи, български евреи. За ромите няма изследвания. Сега през последните години аз започнах да се интересувам и от този проблем, затова защото от моето детство помня разказите на баба ми и дядо ми, че по всяка вероятност е било през 43-та година, затова защото баба ми разказваше за това, че баща ми е бил бебе, било е зимата, и през един зимен ден те са били изведени на гарата в Провадия, където са ги чакали влакове. Дядо ми ги наричаше конски вагони, т.е. вагони, с които пренасят животни. И там всъщност е така, дошла, когато е трябвало да бъдат натоварени в влаковете, дошла е заповед да бъдат спрени и свалени от влаковете. След няколко дни биват изведени в края на града, където е направен масов гроб, и те така били построени в редици, цели семейства, а от другата страна на рова са направени, са стояли войниците с автомати, за да застрелят ромите. Но пак в последния момент идва заповед, че така няма да бъдат застреляни и да се върнат по домовете си. След известно време, няколко месеца, ромите от Провадийската ромска махала са изпратени, интернирани в провадийските села, и дядо ми и баба ми с 11-те деца са изпратени в едно провадийско село. И ни до 56-та всъщност номадският начин на живот е бил позволен, разрешен, и една голяма част от ромите са водили такъв номадски начин на живот. Но през 56-та година идва заповед Централния комитет на партията, и този начин на пътуване, номадския начин на живеене в България, е забранен.
Ромите са принудени да работят в заводи, по полята, създават се ТКЗС-та и те са включени в този нов обществен политически строй и активно изграждат България. Те са по язовири, строят железопътни линии, изграждат заводи и активно работят за доброто на страната. През годините на комунизма всъщност комунизмът за ромите се оказва като процес с две страни. От една страна ромите са финансово добре, защото имат работа, безплатно образование, безплатно здравеопазване, но от друга страна те не са можели да използват езика си, да се развиват културата. Известно е, че по това време е бил много активен ромският активист Шакир Пашов, който още от след Първата и Втората световна война така активно е работил за изграждане на ромската общност. Създават се културно-просветни дружества в България, но за съжаление системата тогава забранява тези дейността на тези културно-просветни дружества. Тоест, те са съществували известно време веднага след 9 септември 1944 година, след приключване на Втората световна война, но може би някъде до към края на 50-те години, началото на 60-те години, след което цялата тази дейност се преустановява. Събирането на приказки, на песни, запазването на фолклора, изграждането на ромски театър, всичко това е било забранено. Както е било забранено и издаването на вестници и радио, списания или пък радиопрограми. Това също не е имало. Имало е вестник Нов път, който в началото се е казвал Неводром, но този вестник съществува като двуязичен в началото, съвсем за кратко време, след което той става, издава се веднъж в месеца и става единствено и само на български. Публикациите там са единствено и само на български. Става монолингвален, едноязичен. По време на комунизма всъщност е имало два опита за смяна на имената. Като първият опит е бил в края на 50-те и началото на 60-те години. Имената на ромите мюсюлмани са сменени и те са станали, приемат български имена, но не си променят религията. И вторият процес беше малко по-продължителен, на който аз също съм свидетел. Това е от периода 80-та до 85-та година. И този процес започна най-напред с българските помаци, след което премина през българските роми и накрая приключи с българските турци. Процесът не беше така тежък за българските роми, в смисъл първоначално при смяната на имената българските власти не използваха насилие, оръжие, нямаше затвори, побоища и така нататък. Но през периода 84-та, края на 84-та и началото на 85-та година всъщност те започнаха да бъдат по-агресивни, изпращаха включително и в концентрационния лагер в Белене и използваха насилие и така нататък. За този процес на смяна на имената аз съм писал една книга, която излезе миналата година и сега предстои второ преработено издание — Насилствената смяна на имената на ромите, мюсюлмани и турците в България. Поглед отвътре. Моя съавторка тук е Сибел Солак. Тя беше моя студентка в Великотърновския университет. И там подробно съм описал целият този процес на смяна на имена и как е станало и
как комунистическата партия, за да осъществи успешно този процес, привлича на своя страна ромски активисти и ги превръща в агенти на държавна сигурност. В началото на 90-те години отново системата в България се променя, пада Берлинската стена през 89-та година, целият комунистически строй в Източна Европа се сменя с демократичен строй, с демокрация, но с идването на демокрацията всъщност започват и едни нови процеси сред ромите. Тоест, расизмът, дискриминацията стават много по-явни, много по-видими. Най-напред ромите биват изгонвани от работа за това, защото са роми в началото на 90-те години, след което започват да се появяват първите skinheads, които нападат роми, опожаряват села, бият по улиците хора. Но от друга страна, ромите започват да се организират. Създават се ромски неправителствени организации, създават се ромски партии, които къде по-активно, къде по-неактивно се включват в политическия живот на страната и провеждат една политика за равноправие, за интегриране, за премахване на дискриминацията. Появяват се първите ромски организации, борещи се за човешки права, образователни права и така лингвистични права. Появяват се младежки организации, студентски организации ромски. Провеждат се различни мероприятия, включително и конференции научни на тази тема в България, където ромите показват пред обществото своята история, култура, традиция, език. Но, за съжаление, през последните 10-15 години, независимо от това, че виждаме, че броят на ромите, които са завършили висше образование, така, интегрирани са добре в българското общество, за съжаление, те все още не са приети. Те са изолирани от всякъде, изключени са от всякакви институции. Няма възможност за политическо участие в политическия живот, за съжаление, което води до пълна изолация на ромската общност и това води съответно до едно капсулиране на ромите в обществото. Животът в гетата се превръща в гета, в които няма никакъв достъп до здравни услуги. В повечето случаи училищата, които са там, са само с ромски деца и качеството на образование не е високо. Имаме и много голям процес на изтичане на ромите, миграции, особено след 2007 година. Една голяма част от ромите започват да се махат от България, за да могат да преживяват. Сега текат едни процеси на преброяване в България и реално погледнато ние не знаем какъв е точният брой на ромите. В предишните преброявания като роми са се заявили така една група от хора от около 310-312, като по-голямата част от тях не желаят да се идентифицират като роми, другата част. Една голяма част от ромите се определят като турци или като българи, само и само да нямат така тая стигма, че са роми, за да могат да бъдат и да не могат да бъдат изключвани от обществения и политическия живот. Но друга част, които са емигрирали в извън България, те не проявяват голяма активност към политическия живот в страната. Просто се опитват да си устроят живота в чужбина. Онова, което виждаме и на което сме свидетели, е, че ромите, които са в чужбина, започват сега отвън да променят ситуацията на ромите в страната.
като се опитват да организират и включително и политическа партия, предимно от роми, живеещи извън България. Историята на ромите в този смисъл е много, как да кажа, променлива. Затова, защото имало е периоди, в които ромите са били с по-равноправен статут на български граждани. Имало е и периоди, в които те не са признавани за равноправни. Такъв е периода преди Втората световна война и сега след демократичните промени, които настъпиха в България. Но въпреки всичко, ромите са част от българското общество. Те са изграждали тази държава, продължават да я градят, интересуват се от това какво става в държавата, не са безразлични и се опитват по всякакъв начин да бъдат полезни на обществото. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам да отговоря на всички ваши въпроси. Бъдете живи и здрави. Благодаря още веднъж.